то беше точно така. Христо беше тук всяка година на Пловдив чете. Аз съм събрала едни негови карикатури и ги пазя и би било хубаво да направим нещо. Нали така започна, по твоя идея? Радвам се, че сме събрали в памет точно на Христо, защото Христо е не само много важен писател за българската литература, а личност, която имаше убедителна функция. Най-малкото, защото той е подал ръка на много български писатели, включително и на мене, не само с редакторството, а с самата помощ, която той оказва със съвети и въобще присъствието. Той притежаваше едно специфично чувство за хумор, който в комуникацията си с околните проявяваше. И тези карикатури са част от това чувство за хумор, защото той не гледаше на тях сериозно, но в същия момент търсеше обратната връзка с публиката и ги пускаше във Фейсбук. И аз тайничко си ги събирах в една папка и си викам, аз по някое време ще го натисна да направя изложба. Само че идеята за тази изложба не се състоя заради неговата кончина и в крайна сметка тази папчица си остана. И когато наближи вече да правим програмата и да са мислили какво ще има в Пловдив чете, винаги има по някакви изложби, предложих на Гери да направим тази изложба и поне файловете не бяха големи, си ги изпринтнахме така на не много голям размер, но тя и карикатурата не изисква някаква мащабност. Да, в крайна сметка виждате, че те са курирани по един начин, на тематичен начин, т.е. има за спорта, има политически, има антивоенни, всякакъв тип са, защото той беше социално реактивен човек. Последните години във Фейсбук му се превърна в място, където да изявява и позиции, и въобще да търси обратна връзка, защото все пак тежеше му, че въпреки че беше в Ямбол и беше с много контакти и приятелства, линията София провинция си беше за него нещо, което му създаваше някакъв повод за конфликт. Така имаме, да. Искам да отбележа, има една карикатура, която ние разпознахме България. На литературната карта на България, какво се случва. Но е много интересно, че точно в този момент, когато ние коментираме тази карикатура, всъщност в България има едновременно поне 5 фестивала на 5 различни места, освен в Пловдив. В момента в София се случват литературните срещи като формат. В Копривщица има писателски пленер, т.е. пак събитие на Фондация Елизабет Костова. Едновременно в Бургас има нов фестивал, който се води Черноморски. Да, литературен фестивал, което може би на фона на тази карикатура стои по-добре. Т.е. има повече интерес към литературните фестивали. Търново също в момента има. И в Търново има в момента. Те се засичат, обаче публиките са различни, така или иначе. И малка България наглед в един момент става литературна България през началото на юни. И така да се върнем към Христо, той имаше такава специфична способност да улавя абсурда. Значи, при него не беше само хумор, само заради смешката или нещо, той имаше детектори за този абсурд от нашето ежедневие. В някои от книгите му има такива моменти, въобще за тип нещо подобно на Хармс, който улавяше в своите произведения, макар и кратки. Той има и много интересни кратки прози, Христо, в които там точно в краткия жанр хумора е най-остър. В романа може да се поизгуби, но в краткия жанр хумора му беше наистина много ударен. И така, тези карикатури, когато ги събрах, видях, че те по някакъв начин правят едно ядро на неговата мисъл, че има от всякакъв типаж политически,
както казах, спорта има някакви много интересни хрумки на тема спорт. И още когато ги пускаше, някой съм го като сътрудник на вестник Стършел, вече 8 година, всяка седмица имам текст в Стършел, съм ми помагал и за намирането на карикатури. И аз, имахме такъв майтап с Христо. И когато харесах някоя карикатура, му писах: даваш Христо, хубава карикатура на стършелска вяра. И той: давам, въобще не ме питай. Това си беше наш в Фейсбук, в чата, наша така разговорка. И сигурно една част, може би една трета от тези карикатури са виждали бял свят в този седмичник на хумора, който 75 години станаха от излизането на Стършел без прекъсване. Може би е най-стария вестник български, който без прекъсване всяка седмица е излизал. И той имаше щастието да спечели един конкурс за хумористичен разказ преди 2 години преди неговата смърт също в Стършел. Наградата Чудомир, която също знаех, че хуморът беше част от него. И аз съжалявам, че няма вече такива писатели с такова свежо чувство за хумор и за фейлетон, въобще усещане за абсурда и при създаването му. Всички са или навъсени, или нещо много драматично. След като изгубихме Ялек Попов. Да, Ялек Попов, светла му памет и на него. В един момент тези хумористични редици, независимо от какъв жанр са, просто уредяха рязко. И се радвам, че той успя в мен и в няколко други пишещи, специално на тема хумор, да ни даде така едно рамо и да каже, че има защо да го правим и да продължаваме, че този жанр е най-реактивният, най-социалният и че има смисъл да пишем такъв тип текстове, защото литературата все пак не трябва безната да се накланя, когато един жанр рязко липсват добри образци, литературата в крайна сметка цялостно пострадва. Ако нямаме добри хумористи, бездната веднага отива на една страна и тяхната липса видимо личи. Това е, което исках да ви кажа за Христо. Нека да си спомним за него. Вчера някакъв негов приятел, сина му от Ямбол, му писа, че има диск, иска да го даде и на издателството, и въобще ние да го съхраняваме с негови текстове, песни по негови текстове. И каза, че в негови чествания на годишни или нещо мога да използваме като фон неговата музика. Музиката е на други, неговите текстове, които като бардовски звучат. Просто да съхраняваме този диск като памет за него. Това беше, той видял, че изложбата се осъществява и по този повод баща му, който нямал Фейсбука, бил приятел на Христо, чрез него той ми звъни и въобще ето един хубав повод покрай тази изява и тази изложба да продължим да съхраняваме паметта за Христо Карастоянов като наистина важна фигура в цялата българска култура, не само литература. Аз благодаря на Пловдив чете, на издателство Женет за поканата. Аз мисля, че наистина това е може би най-нетрадиционното представяне на Христо Карастоянов, което виждам тук. Виждал съм във Фейсбук неговите карикатури, но никъде не съм ги виждал купом. Христо наистина имаше диво чувство за хумор. Той е просто абсолютно неповторим в това отношение. Аз смятам, че малцина са хората, които си дават сметка какво голямо творчество и колко страхотна е неговата литература. Той беше и много плодовит. Мисля, че почти няма друг писател в последните 10 години, който да издаде 3 невероятни романа, Една и съща нощ, Куковича, Прежда и Послепис.
това са наистина неща, които го поставят много, много високо в пирамидата на българската литература. Той знаеше цената си. Той знаеше, че е голям, но това нещо само неговите приятели го усещаха, въпреки че Христо беше страшно открит човек. Той нямаше нещо скрито покрито. Христо не можеше да лъже, това абсолютно ви го гарантирам. Всичко, което го вълнуваше, той го казваше на всеослушание, с риск да обиди някои хора. Но това беше той. Факта, че толкова време след като Христос си отиде, на никой от нас още не ни се преобръщат езиците да говорим за Него в минало време. Това е показателно. Днес много хубаво ми потръгна още от София, защото в автобуса пред мен имаше едно 14-годишно момче, което през цялото време четеше книга в автобуса. Все по-рядко виждаме такива хора, но аз съм убеден, че нашата сила, силата на нашето общество е в младите и в перспективата, която те носят и която се усеща осезателно. Христо това го разбираше. Всяка година идваше в Пловдивския университет, срещаше се с студенти и аз много се надявам пловдивчани да подкрепят нашата инициатива, една аудитория в Пловдивския университет да бъде кръстена на името на Христо Карастов. Заповядайте да видите филма. Във филма Христо е възможно най-искрен, страшно умен, страшно развълнуван и по някакъв начин той върти целия филм, защото освен неговите фрагменти, има и доста фрагменти от романа му "Една и съща нощ", които сме разиграли, така че заповядайте след малко да видите този филм. Той се радва на небивал успех. Повече от 20 училища, 20 гимназии го взеха и учителите по литература и по история нарушиха техните програми, вкараха го в 2, в 3 часа. Да, има това, абсолютно. Аз съм убеден, че това по някакъв начин формира тези млади умни главици, на които разчитаме в момента. Пожелаваме ви приятно гледане.